Учихме се в движение. Учиха ни клиентите. Учиха ни ситуациите, в които попадахме. Учиха ни как да вървим по пътя на хляба. В митологията житото е израз на проявеното вече изобилие, а човек се стреми към онзи вътрешен процес в природата, в който животът се проявява естествено. Имало е преселение в човешката история. Имало е войни и катаклизми, но хората не са ги определяли като криза, а като живот. Понякога не човек избира живота и работата си, а те го избират. При нас точно това се случи. Животът и работата ни избраха. Елиас е името, с което наричат пророк Илия. Елиас – пътят на хляба. Ужинатата пшеница пристига в мелницата с зърновози. Зърното се окачествява в лабораторията на мелницата и се насочва за разтоварване и съхранение в различни силози. Съхраняването на брашна и жито в големи количества води до появата на стратегически зърнени резерви житници. От силозите пшеницата се насочва за пресяване и шелване, след което вече почистената пшеница се навлажнява и постъпва в бункери за отлежаване. Така отлежалата пшеница влиза в млевно отделение за смилане. Смилането става посредством валцови машини, които отсяват потоците брашно на бяло, добруджа и типово. Брашна, които постъпват в определените за тях бункери и силози. Брашната се транспортират с брашновоз до хлебозавода. В наше време по магазините може да се намери хляб практически за всеки вкус. Повечето от нашите хлябове си имат своята история. Преди години в едно село в Странджа фермер сподели, че когато някой от животните му се разболее, го оставя на лимец и вода за 2-3 дни. Ние вече бяхме чели за лимеца. Там, в Странджа, вървейки сред нивите от неожънат лимец, усещахме своеобразна енергия, когато дланите ни докосваха това море от зърно. Казаха ни, че когато в нивите има бурен арък, засяват лимец. И той гони аръка. Силно жито. Толкова ни трябваше. И до днес от тези хора ние вземаме лимеца за нашето хлебче 100% лимец. В магазинче в село до Коприщица ни попитаха: произвеждаме ли хляб без глутен? Ставаше въпрос за едно болно детенце, за което лекарите казали, че не може да яде храни с глутен. Тогава такива хлебчета се внасяха само от чужбина. Така или иначе, този хляб не е пригоден за нашия вкус и детето не искало да го яде. При едно от посещенията си в Странджа споделихме това с един от фермерите. Българската земя ражда и просо, и нахут, и царевица, и ориз, все суровини без глутен. Направете си хляб от тях, ни посъветва той. Вие в града все гледате по-сложно да го направите, но Бог обича простите неща. В старо време хората са правили просеник. Ние, българите, добави той, трябва не само да се учим от другите, а и да си спомним. Усвоява се лесно от организма. Тъй като хлебчето просеник е произведено от съставки, не съдържащи глутен, за спойка добавихме малко мед. И когато ние пишем на опаковката на хлебчето мед, значи мед. Пак по селата, в разговори с хора, разбрахме как в стари времена са прогонвали болестите и замърсяванията в организма, като са слагали на върха на лъжичка карамфил и го пиели с вода на гладно. Решихме, на принципа на хомеопатията, тъй като водата има памет, да вложим малко карамфил в просеника, да гони лошото. Ето, така се роди този хляб и тръгна към хората. Колежка слуша разговор между млада жена и нейното дете. Той иска нещо сладичко, а тя нарежда: не може. В това има захар, в онова мазнина. Замислихме се. Вселената ни подари идея в случайно чут разговор и създадохме морковения хляб с типово брашно, малко мед
и лек дъх на канела. Нещо като кекс, но не точно. Когато някой от нас сподели, че произвеждаме храна, някак естествено хората се заговарят и започват да споделят своите вкусове и болешки. Така от един разговор и споделен проблем за гастрит и язва се роди идеята за соденото хлебче. Типово хлебче с сода, без мая, е балсам за стомах, който има киселини. Житното зърно е едно от възлюбените деца на ангелите. Най-чиста храна е житото, казва учителят Петър Дънов. Ние от Елиас знаем и помним, че светът е огледален. Каквото изпращаш, рано или късно се връща. Обичаме работата си и хляба, който създаваме, и всички, които са свързани с него. Хората външно се различават, но вътрешно си приличат по вибрация и излъчване. Продължаваме да създаваме нови продукти със същото качество и влагаме в тях цялата си любов. Защото единственото нещо, в което човек не се лъже, е любовта. Защото храната е вибрация и светлина.